Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на GTA 5 Online, където ще играем една нова мини-игра, в която целта е да се избием като ние сме с коли и има разпръснати пауъръпи из картата. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на GTA, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане! Турбови кара проститутка, боже господи. Не съм го очаквал от теб. Турбо, ще я пребием ли? Давай едновременно да отидем. Удри! Ох, не мен бе! Какво съм ти направил аз? Аз си Турбо. Монстър я знае сега отста. Не, не я знае. Чакай, какво ме командваш, ви? Турбо, давай да ги разбием. Оле, не, ние сме като в някаква купичка. Аз за това не харесвам това, защото е буквално едно NASCAR. Така. Газ! Малек пак го посказах тук. А, бе, веднага взех. Я да видим. Не се пуста. Кой ще убия първи? Крадеца или монстъра? Турбо, какво направи, бе? Защо умря? Не видях дупката. Крадец. Абе, човек, няма буства никъде. Крадец. Какво правиш, бе? Умри, бе! Пропуснах те! Гад! Не мога да повярвам. Опитай се да го изблъскам в дупката. О, дедлайн! Не, браво, Турбо! Смажи ги! О, ракети! Мой също е с гост! Не може да ги вземе! Не! Браво, крадец! Без кой са ракети? Васето май. Кой лети? Човек, аз нищо не съм направил още, аз само карам и си бягам. Кой ма гоня, бе? Тук е крадец! Ела тука, не, какво стана? Какво ми направихте на колата? Човек! Не, махни се! Някой ми промени! Умри, бе! Нямам танк, човек! Как? Как? Беше ти ми гост мъднато и нямах танк, сега Турбо има танк и ще го пусна като се разпълни ми танк. Браво, Турбо! Мачкай ги! Браво, Турбо! Браво, Турбо! Мачкай ги! Изяз ги! Монстър е! Монстър е! Ела! Ела! Няма да бягаш! Да! Тежко! Да, бъде се парат най-добре, Машко. Да, бе, да, тежко. Да. Мотор! Мотор! Аре, респаунвай ме, бе! Мой! Моля! Не! Абе, да! Сенко! Чакай, кво? И аз умрях! Съм убил се! Как? Кой е това тука? Ух! Добре, разбрах кой е. Ракета! Не! Кой ми обърна пак движението? Човек! Той е... Сериозно ли? Але! Браво! Стана манджа с грозде. Не бе, стигаме, стреляме! Крадец, гаден! Пак ви се спомват точно пред вас. Не, спри да ме стреляш, ти казах! Йес! Как не можах, бе? Крадунгел! Къш от мене! Айде! А, ще си поправя колата! Знаеш, че по принцип можеш да стреляш. Добре, поправям си я. Ей, върси я такова, лодко. А, не знаеш, че по принцип може. Абе, я... Аз левкам, че ответе. Не, няма да левкам. Нито един буст не съм взел от началото! Това не е мой проблем. А, то чакай, аз забравя, че му се стреля, бе. Леле, боже. Ела, така. Бум. Айде, моля ти се, танк ще му се падне точно като минава. Аз левкам. Давай, турбо, бой по неговия танк. Турбо, бой. Аааа, вече с кола! Ела така бе! Не бе! Ще ти изям! Не може! Не! Умри! Това ми хареса! Мразега! Човек, това е толкова нечестно! Кое е нечестно, че не можеш да играеш? Че не мога да... Бой! Бой! Трябва бой! Не! Това е ракети! Как? Давай! Стрелай! Не ме взривиха! Аз паднах! Айде, крадец, бай-бай! Имат един живот! Изяш ги! Той има ракета! Не, пази се, ракета! Тази боля. Ела, тука каден крадунгел! Ще те взрива! Ай, поправи се! Браво. Набавен кадър! Това беше зона. Стреляй! Тук има бомбичка. Ела. Ох! Не, стой да рече, стоя мотор! Един живот ли му става? Да, един. Полиция е сон, нали знам?
Това лефтна! Ми лефтнах, не кубе от по-слаби от нещо. Стига бе, стига де! Не кубе! Няма да участвам в това видео да ме размах. Така, защото не ми се падна нищо. То е, затова не харесвам това, мама. Защото не мога да вземеш. Няма. Ох, паднах! Не, ракета, ракета, ракета. Мое! Крадец! Какво чакаш? Дуй! Ах, ти животно мръсно! Не! Къш, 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 къш! О, добре! Пропуск! Пропуск! Супер! Ох! Не ме оцелваш? Красота! Ела тук, бе! Ела, гаден крадунгел! Айде, имам шанс! Нямаш шанс! Не, ракети! Ела, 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 ела! Къде ела? Ей, сега приключваш! А! Как ми ги столна, бе? Как? Не, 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 ти няма да ме убиеш! Ще карам за теб! А! Yes! Турбо! Давай да го убиваме, той е писна ми! Не, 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 не! Това е мое! Ела тук! Ела ти гадина малка! Ще те приключа! Газ моторче! Газ моторче! Ела, ела, ела! Не, какво ми направи на колата, гадина! Давай, имам шанс. Човек! Къде бе? Браво! То спец сме аз и тук, бо. И сега сигурно ще спечеля с това. Защо да не спечелиш с мен? Крадец умри! Не, пропуснах! Това се ти шумай сега. Не, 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 аз не умирам. О, не, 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 не! Шумай, ще казах. Бой! А, добре! Взриви се в него! Гори ма мотор, гори ма мотор, гори ма мотор! Мое, мое, мое! Съжалявам! Не! Вау! Как ми го взе пред очите, гадина? Чакай, крадец, внимавай, внимай къде не те експлодна. Бомбата! А, пропуснах! И къде е от танго, е? Прочакай, прочакай! Не, крадец гаден! Остави шибания! Танк! Ох, това изчезва! Крадец! Мотор, горе мотор! Уху! Вече съм взел. Няма да го вземеш! Мое! Той път е мой мотор, аз съжалявам! Ела тук! Не! Ела, крадунгел! Да се заобградя! Не, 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 не! Ти няма да се измъкнеш! Ела, гаден крадец! Монстъре! Айде в бомбата! Гръмни бе! Не! Прескочих го! Чакай! Сега ще взема това! Не! Кой ми включи буст? Това експеримент и никога не се пусна. Аз ти пуснах буст. Аз ще ти пусна, аз на тебе нещо друго. Защото видях, че взимаш бомбата. Танк, отивам с танка. Не, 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 не. Това ли е танка? Чакай, това ли е танка? Няма! Ааа, взе го! Бягай! Бягай! Не, няма да се самоубия, ще бягам. Още един танк, още един танк! Взимай, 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 взимай. Аааа! Трепи турбо! Ааа, убих го! Турбото му... Аз се скатавам! Няма! Не, избяга! Гадина! Не, само веднъж убих крадеца. Скрих се. Не! Браво, монстър е, давай, давай, правим брат! Бързо! Може ли бомби? Кой е тук горе? Турбо. Само един ребил, брат, бе. 90% от нещата, които взема са турбо. Не знам. Умри! Абе, абе, не мем, бе! Чекай, че ли си много? Така! О, не, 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 крадец, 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 крадец. Да не си посмял. Да не си! Посмял! Здрасти! Това беше много гадно. Набавен кадър. Ох, бе, турбо, бе, спри, бе! Остави ме на мира, искам да живея. Човек, това ще ми взриви колата само от стреляне. Нямам думи. Там има ракета, има ракета. Как работи тая игра, тя бомби не гармят? Мога се това. Крадец, пропуснах те! Yes. Ай, сте леве кола. Какво е това? Не, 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 не! Мое, мое! Духче, духче, духче. Не, шибаняк такъв! Стой! А, изтече му танка! Ох, пази се, пази се, турбам ракети! Ай, лабе. Е, мисля, че ще се смърт. Дойдох ти, дойдох. Два живота.
Пер. Не. Каква рампа само? Турбо спри се, бе! Гамц! Насе! Да! Да, допусна пред него, бе! Насе! Да! Айде! Загубихме. Е, една победа и една загуба, не е зле. Мале, мале, вторият рунд направо ни размазаха. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!